2013 година живеех нормален живот, професионален спортист, ММА състезател, лична охрана и шофьор. Ходих си на работа, тренирах по два, някой път, три пъти на ден се готвих за състезание. И даже щяхме да имаме състезание май месец в Руза. И март месец, служебен ангажимент, трябваше да караме един човек от Бургас до Русе. И на връщане, последната слана беше 25 март 2013 година, колата ме поднесе, след това заби в една канавка, бетонна, и оттам колата почна да прави предни салта, аз изхвъркнах от колата, бях без кола, за съжаление. И съм се търкалял, човек зад мене, който е карал, казва, че 50 метра съм летял. Когато се ударих в бетонната канавка, някаква сила ме хвана и ме изхвърли от колата и не усетих никаква болка. Просто се приземих и се намерих по очи. Казах само: Господи, благодаря ти, че съм жив. И тръгнах да се изправям, обаче чух врата, че нещо, някакъв звук чух. Пока съм завършил кинезитерапевт и казах: по-добре да не мърдам, да не направя някаква беля. И така дойде линейката, взехаме и се почнаха. От Разград, после в Русе, от Русе в ВМА, тук в София, ме оперираха в София. Разместване на C7 TH1 прешлен на врата, който прави компресия на гръбначния мозък. Поред това разместване ми беше изключено тялото. В началото имах само една ръка и тя не работиш както трябва. От 1 септември съм одобрен за 10-седмичен курс за рехабилитация с робота Локомат, който имитира човешкото ходене, помага да се възстанови тая връзка между мозъка и краката. Той робот е уникален и единствен в България. Път съм казал, че мразя думата инвалид. Тя директно слага етикет невалиден. Въпросът е, че нали, хората с увреждания или с временно неразположение, както обичам да казвам, че съм аз в момента, тялото е като дрехата на човек. И ако тя е скъсана или е отцапана, това не определя цената. По същия начин няма как да кажеш на някой, било в количка, било с някакво увреждане, че е невалиден. Две години след инцидента, когато вече имах много сила в ръцете, започнах да тренирам в фитнес зал отново, защото аз много обичах да тренирам и продължавам да обичам. Когато започнах да тренирам, видях ограниченията в фитнес залите за хора в количка и видях, че е много трудно на моменти. Трябваше двама или трима човека да ме вземат, да ме изместят на определен уред.
И така се роди идеята да създам такова място, фитнес зал, в което да могат деца в колички да тренират. И започнах да тренирам с такива деца, без да имам зала, да видя как е, дали ще мога аз да се справя. В салона, в който се раздвижил в Русе, имаше такива две дечица, които бяха, нали, които са с детска церебрална парализа, но много будни, много жизнени. И ги попитах, искате ли да почнем да тренираме? И те казаха да. Бях убеден след първата тренировка с тях, че трябва да има фитнес, в който такива деца да могат да се раздвижат, да могат да използвам спорта като начин на рехабилитация и приобщаване към обществото. Намерихме помещение в училище, но то беше хранителен стол и трябваше да стане пълна промяна, да е основен ремонт, да се трансформира в спортна зала. Хора откликнаха от цяла България, защото наистина много средства отиваха в това, в преобразяването на залата и като оборудване, защото оборудването не е стандартното оборудване, а то трябваше да е приспособено, да е специално и повечето уреди са ни от други държави. И така от близо 4-5 месеца вече в България има първия фитнес за приспособен наистина за деца с увреждане, които могат да тренират сами, без родители или без някой друг да им помага. Те деца са били затворени толкова време. Те ходят на рехабилитация, но рехабилитацията е много по-различна, защото не е толкова приобщаващо, ако щеш. А спорта, то е за всички и те по този начин се чувстват приобщени и имат къде да изливат тая енергия, наистина, която канализират вкъщи, защото много рядко излизат, ако щеш, защото повечето от тия деца са отхвърлени, неразбрани. Много пъти, когато хората минават през изпитания някакви и си казват, нали, Господ ме наказва или Господ ми дава урок или някакви такива неща. Но аз вярвам, че много често ние сами се въвличаме в това нещо. Ние сами нарушаваме някои закони, било физически, било духовни и това са отворени врати да се нараниш. Ако аз със собствения си избор скоча от 15-ти етаж, колкото и да съм вярващ, нали, колкото и да се моля или колкото каквото и да правя, ще падна и най-вероятно ще умра. Нали, по същия начин има и такива духовни закони, има други физически закони, когато ги нарушим, ние се нараняваме. И тогава, обаче, когато се нараним, е интересно, че сме по-отворени да слушаме и да извличаме поуки. Това, което се е случило, то вече е станало. Въпросът е сега какво ще правя, нали? Дали ще остана в дупката или ще продължа да копая и да легна да се оплаквам и да казвам как нищо не става. Или ще се закрепя без значение какво виждам, нали, с очите си, без значение какво усеща тялото ми. Аз се раздвижам тук с най-добрия робот, нали, но в същото време аз вярвам в Господ и знам, че той ще направи това ставане, това изправене и то ще е скоро.